специално за шефката, за Малвина, за младоженците, специално за клубовете, за всички гости и за малкия клуб, за малкия Живко. Значи више на музичаки. Също така от Александра, за Малвина специално, за младоженците и за клубовете. За най-добрата приятелка от Александра, за Малвина. И за най-красивата кола специално от Верка. Удри машино! Много специално и от Малвина за своите приятелки, за своите сестрички. Аката Розорано Кумо. Значи Кумо Вишиено. От Уйко. Значи от Ринко. За най-женезната майка от най-якия клуб. И от малкия клуб специално. За малкия Живко. Значи пише евро, очи бил калашника, а или машинко. Чо! И от Малвина специално за клубовете, за младоженците, за своите родители, пепеяки, за малкия Живко, за малкия клуб, за сърцето на фамилията специално.